Здравейте на читателите на Спортал БГ от Линдънбрун. Днес ще разговаряме с лявото крило на Левски, Симеон Райков. Мони, здравей! Първо, как си след като снощи имаше проблем? Добре съм, вече всичко е наред. Ходихме до... не знам точно къде, на заболе кърма водиха и всичко вече е точно. Как се чувстваш? Вече сме към края на подготовката. Добре, всичко е нормално. Добре съм. Малко странно, от една година си в Левски, въпреки че не беше твърд титуляр през първия полусезон, вече си така един от старите футболисти предвид цялото обновяване. Има 16 нови футболисти с юношите и с новите. Как е атмосферата една година след като пристигна Гирена? Нормално е, всичко е нормално. Да съм стар, мисля, че не съм много стар още, ама ще видим с времето. Каква е разликата в отбора една година след като пристигна? Каква е обстановката? Всичко е нормално. Същото е както в началото, като бях. Все едно сега съм дошъл, така се чувствам. Е, добре, с какво би запомнил първата си година тогава на Герена? С какво бих запомнил? Какво ти остана така най-ярък спомен след първия сезон в Левски? Ще не направихме нищо. Какво да очакват феновете този сезон? Какво ще направите? Тук целите винаги са едни и същи, ако може да спечелим титлата. Друго ни очаква според мен феновете. Какво смяташ за новите? Така имаш наблюдение, тренираш с тях? Не мога да коментирам новите. Треньора трябва той да каже какво мисля. Добре, ти просто кажи на твоето наблюдение или кажи как... А кажи за работата на Илиян Илиев. Като че ли атмосферата, това, което забелязвам ние, че така доста по-спокойно от преди година? Много по-спокойно и добре работим и ми ще се получат нещата. Както това, което видяхме от досегашните проверки, като че ли те гласят за титуляр. Как се чувстваш? Готов ли си? Миналият сезон така започна добре, после имаше проблеми с травма, после по-трудно така намери място в състава, въпреки това вкара 4 гола. Ми надявам се да играя. Всеки мисля, че се бори да е титуляр и да има място на терена. Ще видим. Предстои след по-малко от 2 седмици първи официален матч в Лига Европа, най-вероятно с ВК Сараево. Наставник Илиян Лев ходи да го гледах. Разказа ли ви нещо за предстоящия противник? Надявам се да бием. Ще видим какво ще стане. Срещу Сараево, ако са те. Всички фенове се надяват. Миналата година така дебютира малко неуспешно. В смисъл, в първия матч влезе да прави асистенция за победния гол на Арш. След това имаше мал шанс да изпуснеш едно положение преди отпаднето от Дус. Да, жалко е. Ще е добре, ако бях вкарал, щяхме да продължим. Добре, кажи ти как виждаш атмосферата? Какво така създава ли се колектив, след като все пак изключително много нови футболисти има, нов треньорски щаб? Атмосферата е добре, спокойно. Но мисля, че ще се получи добър колектив и мисля, че тази година ще направим повече от миналата. Така, миналата година, както казахме, започна добре при контузията, дори стигна до националния отбор. Сега Любослав Пенев е новия селекционер, каза, че наблюдава всички българи, дори получи повиквателно за разширения състав. Имаш ли амбиции да за в бъдеще играеш с националната фанелка? Всеки иска да играе за националния отбор. Нормално е и аз да имам. Всеки се стреми към това. Но при това трябва да се наложиш в клубния. Първо тук, да. Първо и най-важно е тук да играе, пък после ще видим. След първата година адаптация, вече си готов ли си според тебе да така да поемеш отговорността да си твърд титуляр на лявото крило на сините? Аз мисля, че съм готов, ама това ще го реши треньора. Пък конкуренция винаги има в Левски. Какво мога да чакат феновете? Колко го обещаваш за този сезон? Преди миналата година, като пристигне, така беше дошъл с добра визитка, вкара 10 на гол в Б група и прати Боте Враца в А група. Б група не е като в А и не мога да кажа колко гол ще вкарам. Какво значи? Ще кажа сега примерно 5 ще вкарам, да кажем един и какво става? То нищо няма да стане. Ти кажи как чувстваш, ми до година вкара 4. Колкото може повече се надявам да вкарам. Може ли да така да прогнозираш една цифра, поне си пожелаеш персонално какво би искал? 11. 11? Да. Макар че е малко несериозно. Що? Не знам. Така ми се струва. Добре, ти си любител и на снукъра. Доста от феновете вече знаят, че си шампион на България по снукъра. Разкажи ни малко повече за това. Мое хоби. Играех преди, вече не се занимавам. Като бях по-малък, доста играех.
не се занимаваш професионално, въпреки това свободното си време. Не, много, много рядко хубаво да играя, може би на 3-4 месеца един път. Нещо е такова и то, ако няма какво да правя. Това заради ангажиментите ти в Лески ли не ти позволяват или просто си загубил така желание? Като се занимавам с нещо да го правя както трябва и затова занимавам се в момента с футбол, така че не мога да играя и двете неща. С кой се разбираш така най-добре от настоящия състав на Левски? Гледам тук се усърни Старокин, напоследък напрекъсто само се забавлявате заедно. Всички, аз обичам да съм всички по-равно, да са ми отношенията еднакви и мисля, че това е нормалното за един отбор. Благодаря ти.